Не. Какво е това? Да, на български как се казва? Вики, на български как се казва? Какво правите ви трите, бе? Как? Вики, какво правите? Светле. Я кажи на тази на камерата какво правим. Reading a book. И с кой четете книжка? Mama. И с кой друг? Alex. И Наля харесва ли? Да, само че да им на време хваща на Вики косата и на Вики ми харесва да работа. Кой как се увреди? Алекс, хубаво ли се забавлява министър? Алекс днес след обяд спа 4 часа. Това беше най-хубавия ден ever. Mama. Да, бе, Which is something muddy?